Чудили ли сте се някога или поне задавали ли сте си въпроса какво е значението на тази дума? Именно думата любов. Какво означава тя? Отново, какво е нейното значение и в какви форми може да бъде тя? И особено, кога е започнала тя да съществува? Между кого? Продължава ли да съществува и до днес? И пак отново между кого? Ако тази тема ви вълнува и ви е интересна, останете до края. Ако не, скролнете на където искате и това е. Да започваме. Напоследък, откакто Свети Валентин наближава, постоянно се питам следното. Питам се, любов има ли наистина в 21 век? Има ли наистина любов, която всъщност да се окаже просто една илюзия, просто една измислица? Не разбирам, хора. Какъв е смисълът? Нека ви обясня. Всички знаем за празника Свети Валентин или за Трифон Зарезан. Каквото и да е Трифон Зарезан, Свети Валентин, празник е. Празник е празник. И просто като започнем за темата за любовта, аз ви питам следното. Какво за вас е любовта? Бъдете спокойни. Няма да карам никого от вас да пише в коментарите, да ми споделя или да разсъждава. Което вие не искате да правите, аз нямам право да ви карам да го правите. Бъдете спокойни. Но ако трябва да се замисля, сякаш любовта, самата любов, нещо се е повредила. Тя сякаш е фалшива, сякаш е станала някаква болест. И имам предвид, че нещо или някой е довел до нейния духовен упадък, хора. До нейния духовен упадък на любовта. Как така духовен упадък? Какъв духовен упадък? Какво е това духовен упадък? Нека ви обясня. Духовен упадък. Упадък, всички знаем какво е. Когато нещо, примерно падане на морални ценности, опадане, духовен упадък. Духовното знаем какво е. Свързано с душата и такива други измерения, свързани с духовното развитие и така нататък. Но това са други теми в момента. Няма да говоря с тях. И просто като се замисля, сякаш любовта няма, особено сред нас младите. Просто, знаете ли, може би това не трябва да го казвам, но не ме интересува вече. Не ми пука от мнението на никого. Нападайте ме, обиждайте ме, правете каквото искате, но на мен не ми пука. Аз само споделям. Това е, че скоро си бях инсталирала едно приложение. Да се слушаш приятели, да се запознаваш с хора и да ставате приятели. Но другари, не приятели с привилегии или нещо такова. Просто приятели, бе. Да. И едно момче ми писа. Няма да казвам кое, но просто ми писа. Изпрати ми покана за приятелство в това приложение. И им попита, искаш ли да бъдем приятели? И аз казвам, да, защо не? Аз това си инсталирах и приложението. И той каза, добре, но има предвид, че ние ще бъдем такива приятели, ако ти се съгласиш. И аз казвам, чакай, какъв смисъл искаш? Какъв смисъл ти ми казваш приятели, такива приятели, ако ме разбираш, алабалница, тускапаница и така нататък. И той ми обясни. Приятели с привилегии, смисъл, пращаме си там голи снимки, такива работи, глупости, вършим такива глупости, които да правим на камера и така нататък. Аз му казах, чакай, спри, стоп. Аз не съм окей с това. За мен това не е окей, аз не съм окей с това и за мен това е много нищо, ако правилно се изразявам. В смисъл, ти самия да предлагаш приятелство, обаче да го искаш такова приятелство, такъв вид приятелство. Извинявай, ама няма да стане така. Така, каква ми е мисълта до тук? Мисълта ми до тук е, че
напоследък забелязвам, че сред хората, особено сред нас, младите, на моята възраст особено, по-малките от мен и дори тези, които са по-големи от нас, може би към 20 няколко, мислят сякаш само единствено за физическо сливане, за секс. Направо честно си го кажем, мислят само за секс. И това ме възмущава. В смисъл, да, коя за ти е ралица, че да държи сметка на останалите. Чакайте малко. Аз не държа сметка на никого. Но се възмущавам от факта, че след като има хора, които правят това, те искат да те приобщят към това. И ти не си окей с това, разбирате ли? Аз не съм окей лично с това. И просто това толкова много ме възмущава, че сякаш вече започнах да губя надежда, че няма истинска любов. В смисъл, любов, която да е красива за уважение, любов, която да е достойна за уважение, която да е красива, която да има хармония, която да има... да съдържа нещо красиво. Нещо красиво. Защото сега като гледам и не сега, то е било и преди, ама просто с времето, когато пораснах и започнах да осъзнавам, че може би просто за повечето хора любовта е просто само секс и това е. Което е наистина жалко. Също така гледах един филм, тинейджърски филм, 13 причини защо. Тук ще изям голям хейт вече. Но не знам. Хора, не знам дали беше 13 причини защо или нещо такова беше. И мисля, че оттам беше, но мисълта ми е, имаше едно момче и едно момиче, които си играеха ролите. И момичето казва, нали, те са в кола и момчето налита на момичето. Буквално налита на момичето. И момичето казва, уау, чакай, какво правиш? И той казва, ти какво си мислиш, че правя? Не е ли очевидно? И тя му казва, няма ли първо да се опознаем? В смисъл, тя има предвид да се разберат хобитата, такива работи. Не нищо страсти да се показват. И той вика, нали, момчето вика на момичето, аз не съм тук, за да те опознавам. Тоест, той е при нея само за едно нещо. И тук искам да кажа, че не правя това видео, за да казвам, че момчетата са идиоти, гадняри и така нататък. Бокуци има и от двата пола. Това го запомнете. Бокуци има и от двата пола. Гадняри, идиоти и такива други прилагателни има и от двата пола. Особено в любовта. И в любовните връзки, любовните взаимоотношения. И просто също така има нещо, което ме притеснява хора. Сякаш когато един човек, да кажем мъж или момче, поне аз така съм виждала, а е отличен опит най-вече, като иска да ухажва едно момиче или жена и го прави по някакъв много просташки начин, много груб начин. В смисъл, аз лично не съм окей с това. Не съм окей с това. Разбирате ли? Какво му е приятното и хубавото и разбирате на това някой да те ухажва по груб начин. Това не го разбирам. И просто не разбирам. Примерно, на мен са ми казвали, защото аз съм споделяла съм на много учители, на близки, на приятели не, ама на познати, да. За много неща. За чак толкова много неща, не, но за някои. Примерно, за това как повечето момчета не се държат добре с мен. Момчетата не се държат добре с мен, момичетата ме мразят. Поне така е при мен. Поне е така при мен. В моята среда. И хората, които са около мен. Хората, които са в моята среда. И те са ми казвали винаги едно и също. Единия хейт и едната омраза е породена от завист и злоба. Другата омраза и другия хейт е породен от това,
че че теб или те харесват, или не те харесват, или просто сякаш недостъпна за тях. Обаче аз имам един проблем с това. Какво значи или че те харесват, или че не те харесват, или че си недостъпна за тях? В смисъл, това на тях не им дава абсолютно никакво право да се държат гаднярски, идиотски, така с мен. Така че, моля ви, момичета и момчета, особено обръщам се към момчетата. Когато имате кръж към някого, не бързайте със секса. Когато имате кръж към някого, не бързайте с ухажването. Бързайте по-скоро с това да опознаете човека, който е срещу вас, човека срещу вас, който е. Побързайте да разберете що за стока е, дали е за вас този човек, дали той ще ви бъде партньор, дали било то до живот или просто за даден период от време. Не бързайте с всичко това, защото ако аз бях на нечие място, лично, аз нямаше да одобря това. Нямаше да бъда окей с това. Защото, според мен, това нещо, в смисъл, то тук вече навлизаме и в други теми. И така е. И в други теми навлизаме сега, за любов, секс, такива работи, но мисълта ми е, че ако наистина имате сърце да обичате, няма да гледате колко бройки имате в тефтера. Няма да гледате кой или коя сте минали подред. Няма да търсите само секс в една връзка. Ще търсите да намерите половинката си. Ще търсите да намерите своята хармония в себе си или нещо, което ви допълва. Нещо, което допълва вас самите и вашите души. И тогава ще се получи нещо прекрасно. И не говоря за физическо сливане. Говоря за нещо или някой, който ще ви допълни. Ще допълни душите ви. С радост, щастие, самоувереност. Най-вече урока, който е ценен на много от нас. Ценен за много от нас. И то е как да мислим на първо място не за себе си. Да поставим и другите преди нас, а не след нас. Защото центъра на Вселената, центъра на света не се върти около нас и ние трябва да го проумеем и да го разберем. Това ми е, че ако наистина имаш любов днес, според мен нямаше да има такива неща. Нямаше да има изнасилвания. Нямаше да има бройки и сълзи от рода на ама той ме използва за секс, ама тя ме използва за секс и така нататък. Нямаше да има смисъл. Ако любовта беше истинска, тя ще бъде красива. Тя ще бъде нещо забележително в 21 век. Но сега, както си мисля, 21 век май е само век на секса, на безразборния секс, на наркотиците, на цигарите и на всичко лошо. На всичко нищо, но не и на възвишеното, не на красивото, не и на достойното за уважение. И аз просто не мога да побера в простата си глава, в простата си тиква. Разбирате ли? Защото това не ме дразни. Това ме възмущава. Защото има хора, които ме възмущават. Не това, което са правили някога, а това, което правят в момента. Не гледам дали правят секс безразборно. Не гледам колко бройки е записал в тефтера и така нататък. Гледам тяхното държание спрямо мен. Особено на момчетата, когато или се опитват да ме ухажват, ако това тяхното въобще е ухажване, или когато просто се държат с мен. Но в смисъл, разбирате. Повярвайте ми, да спите с някого просто е така. Това за мен не е любов, но вие си решавате. Аз не казвам на никого какво да прави. Аз не казвам на никой какво да прави. Всеки
е шеф, всеки е сам шеф на себе си. Всеки решава какво да прави, всеки решава как да го прави и всеки решава къде и с кого да го прави. И не говоря само за секса, а и за други неща. Всеки се носи отговорностите, последствията. И това е като цяло. Но просто извода на това тъпо видео, поредното ми тъпо видео, извода му е, че искам да кажа, че съм възмутена. Защото какъв е смисъл да празнуваме Свети Валентин, след като постоянно гледам видеа, а и наживо гледам как някакви момчета пеят само за курви с извинение, наричат момичетата курви, пляскат ги по дупитата и такива работи. Лично аз ги виждам тези неща. И на видеоклипове, на някои видеоклипове, не на всички видеоклипове, но и на живо. Просто аз съм била свидетел на такива неща и за мен, може би, заради това ми е толкова трудно да допусна момче до себе си, защото ме е страх да не ме приеме по-скоро като сексуален обект, отколкото като човек на първо място. Но каквато и да е причината, никой няма право да се държи зле с вас. Особено когато стане въпрос за секс, за такива работи, за любов. И да. Какво друго да кажа? Изкарайте си Свети Валентин хубаво. Пожелавам ви го наистина искрено. Изкарайте си Свети Валентин хубаво с цветя, с рози, с хубава музика, романтична, ако искате каквато искате да е. А за другите, изкарайте си Трифон Зарезан. Нищо лошо нямаше, си пийните винци. Както казваше една моя приятелка някога, така е, като нямаме половинки, вино ще пием. Алекс, извинявай, ако гледаш това, моля те, не се засягай, казвам го в кръга на шегата. Окей? Окей. Да кажем, че казваш окей. Така. Това беше, хора. Виждам, че 18 минути, леле, какви глупости съм говорила за тези 18 минути. Така. Айде, хора. Приятни празници, приятен празник и така. И моля ви, замислете се върху тези неща. Моля ви. Защото жалко и е тъжно, хора. А още по-жалко е и е тъжно, когато погледнем, че самите хора, които го правят толкова тъжно и меланхолично това състояние, тази ситуация, сме ние, хората. Не кой друг. Хората. Чао.